Една напълно реалистична ситуация. Значи човек отива на среща и всичко е, минало е блестящо. Имало е смях, неподправена химия, споделят се някакви лични истории. Онези първи искри. Точно. Следва прибиране от дома, усещане за пеперури в стомаха и изведнъж бам, спуска се една плътна, направо непробиваема стена от мълчание. Съобщението стои със статус прочетено. Ох, най-болезненото нещо. Нали? В същото време профила на човека отсреща свети в зелено, харесват се някакви снимки в Инстаграм, в социалните мрежи. Животът продължава. Да, изобщо не се крие. Абсолютно. И днес, добре, нека разгърнем това. Днес декодираме точната психология на това какво се случва в мъжкия ум, когато настъпи тази тишина. Базираме анализа си на изследванията и методологията на експерта по връзки Сами Вундер. Която е невероятна в тази сфера, между другото. Да, източниците са много дълбоки. Ще разглобим целия спектър на това поведение. Значи, от токсичната манипулация, през здравословното поставяне на граници, до момента на пълна загуба на интерес. И най-важното, ще очертаем конкретен алгоритъм как да се запази самоуважението непокътнато, без абсолютно никакво преследване. Аз съм много съгласна с този подход. Но преди изобщо да навлезем в тези скрити мотиви, мисля, че трябва да адресираме малко физиологичната и психологическата реалност на този феномен. Защото то е физическо усещане. Абсолютно да. Стягане в стомаха. Точно. Неврологично погледнато, мозъкът третира социалното отхвърляне или дори само възприятието, че може би си отхвърлен, чрез същите центрове, които обработват физическата болка. Вау! Значи буквално боли. Буквално, когато едно съобщение остане прочетено, без отговор, това не е просто липса на комуникация. Това създава отворен когнитивен цикъл. Човешкият ум органично не понася недовършени задачи. Да, мозъкът иска затваряне на цикъла. И затова започва онова компулсивно проверяване на екрана. Знаеш, по десетки, ако не и стотици пъти на ден. Психиката отчаяно се опитва да затвори този цикъл, търси логична причина. Задават се едни въпроси като: казано ли беше нещо грешно, дали не бях достатъчно интересен? И тази дигитална видимост, с която всички вече сме свикнали, прави нещата изключително сложни. В смисъл, в миналото човек можеше да си каже: човекът просто не си е у дома или писмото се е забавило в пощата. Да, имаше го това успокоение. Точно. Докато днес тази илюзия е просто невъзможна. Отказът е документиран в реално време пред очите ни. Но ако започнем с първата и може би най-очевидна причина за мълчанието, според методологията на Вундер, тя се отнася предимно за вече установени връзки, дълготрайни партньорства. Да, в контекста на стабилно партньорство или брак, най-честата причина за внезапно оттегляне е нараненото его или някаква дълбока обида. Какво точно има предвид тук източника? Става дума за ситуации, в които е проявена остра критика или може би неуважение, или е направен коментар, който е подействал емаскулиращо. Тоест, ударил е по мъжествеността. Точно така. Накърнил е чувството за компетентност и стойност на партньора. Механизмът тук е много интересен, защото оттеглянето в тази така наречена емоционална пещера... прословутата мъжка пещера. То не е просто някакво детско цупене. Това всъщност е механизъм за справяне с стреса. Мъжкият мозък често има нужда от физическо пространство, време за самостоятелна обработка на тези силни емоции. Целта е да се понижат нивата на кортизол и да се избегне ескалация на конфликта. За да не каже неща, за които после ще съжалява. Абсолютно. Добре, това е много логично, само че тук обикновено има кристална яснота какво точно е предизвикало оттеглянето. В дълготрайната връзка се знае точно коя реплика е преминала границата. О, да, обикновено и двамата са напълно наясно. Това обаче повдига един важен въпрос. Ако нищо не се е объркало, в смисъл, ако сме в началната фаза на запознанството, ако срещата е била страхотна, имало е флирт, смях, изведнъж стена от мълчание. Явно не става дума за обида или емаскулация. Конфликт вече навлизаме дълбоко в територията на скритите мотиви. И тук анализаторите, особено в материалите на Вундер, очертават една фундаментална разделителна линия. Която е? Разликата между токсичната манипулация и емоционалната зряност. Защото в пространството на съвременните запознанства
съществува един много специфичен профил играчи. Така наречените емоционално недостъпни мъже. Точно те. И така наречените казанови. Те използват мълчанието не като някаква нужда от пространство за размисъл, а като много, много прецизен инструмент за контрол. Чакай малко, т.е. това е целенасочен трик? Абсолютно. И те не отговарят не защото са забравили или са много заети, а защото са напълно наясно, че това игнориране ще предизвика тревожност и несигурност. Да, това е форма на оперантно обуславяне. Наподобява много механизма, който създава хазартните зависимости. Вау, това е доста стрескащо. Нали? Като се редува интензивно внимание с пълно мълчание, се създава допаминова зависимост. Когато вниманието бъде рязко отнето, мозъкът на отстрана изпада в стрес и започва да работи на свръхбороти, опитвайки се да разреши проблема, За да си върне емоционалната награда. което неминуемо води до обсебване. В анализа дори се разглеждат онези тревожни общности в интернет, описвани са като школи за токсична мъжественост. Да, чувал съм за тях. Там буквално се преподават тактики. Точно така. Преподават им как изкуствено да създават привличане чрез систематично игнориране на жените. И най-парадоксалното е, че този деструктивен механизъм често работи безотказно. Нали? Създава се една илюзия, едно идеализиране от страна на жертвата на това поведение. Човек започва да си мисли. Всички останали ми пишат веднага, показват интерес, преследват ме. Този обаче не го прави. Следователно, той е специален. Точно, той е над нещата, има по-висока стойност. Това е класическо когнитивно изкривяване. И то прави тази тактика толкова ефективна. Липсата на базов интерес и елементарно уважение се бърка с ексклузивност. С някакво предизвикателство. Вместо да се види червеният флаг. Да, вместо да се разпознае яркият червен флаг на емоционалната манипулация, отсрещната страна започва да поставя този човек на пиедестал. Инвестира енергия в някой, който съзнателно генерира тази несигурност. Ето тук става наистина интересно, защото методологията предлага една от най-колоритните аналогии, които съм срещал, обяснявайки поведението на здравите мъже. Да, сещам се за коя говориш. Според източниците, по-лесно е да се намери котка, която говори испански, отколкото здрав, овластен мъж, който нарочно игнорира жена, която харесва, само за да се играе на психологически игрички. Да, това сравнение предизвиква усмивка, но е напълно неврологично и психологически издържано. Аз съм напълно съгласна. Емоционално здравия човек няма абсолютно никакъв интерес да създава хаос. Нали? Той не извлича удовлетворение или някакво чувство за власт от това да генерира тревожност у някой друг. Здравия мъж никога не игнорира като стратегия. Неговата цел е яснотата. Ако има симпатия и желание за развитие на отношенията, те са подплатени с последователни действия, а не с емоционални лабиринти. Добре, нека обаче влезем в ролята на адвокат на дявола за момент. Давай. Ако здравия мъж не играе такива игрички и търси яснота, тогава защо понякога и той изчезва? Защото това е реално, случва се непрекъснато. Отговорът явно не се крие в манипулацията. Не, изобщо. Отговорът се крие в границите. Границите? Да. Има два основни фактора, които карат здравия мъж да наложи граница чрез мълчание. Ако свържем това с по-голямата картина. Първият е факторът обвързаност. Тоест, когато той вече има партньор. Да. Или тя. Човешката природа е сложна. Често се случва да възникне химия или силно привличане между хора, когато единият или и двамата вече са във връзка. Инстинкта на повечето хора в такава ситуация е просто да се плъзнат по течението. Да поддържат един уж приятелски чат. Само си говорим. Да, разменяме си смешни видеа, питаме се как е минал денят. Изглежда супер безобидно на повърхността. Изглежда безобидно, но на биохимично ниво изобщо не е. Ежедневният чат, споделянето на тези микромоменти от деня, цялата тази постоянна дигитална свързаност изгражда огромна емоционална интимност. И то изключително бързо. Отделят се хормони на привързаността, нали така? Точно. Окситоцин. Здравият мъж, който цени настоящата си връзка и има принципи, усеща тази опасна траектория и я прекъсва умишлено. Като просто спре да отговаря. Да, като игнорира съобщенията или отговаря максимално лаконично, той всъщност показва дълбоко уважение. Негласното послание е: не си мой приоритет.
Нямам емоционалния капацитет да ти предложа това, което тази комуникация предполага. И няма да създавам фалшиви очаквания. Точно така. Избягват се драмите, той затваря вратата категорично преди да се е стигнало до емоционална изневяра. Добре, значи мълчанието тук е превенция. Това е като да видиш красива градина от другата страна на улицата. Нали? Не, че градината не е привлекателна, просто портата е заключена и здравият човек няма да прескочи оградата, само за да създаде хаос в чуждия или своя живот. Това е страхотна метафора. Точно така работи. Ами, втория фактор. Екстремната заетост. Защото тук искам да те предизвикам. Много често чуваме това оправдание. Бях твърде заед, за да пиша. Не е ли това просто един много учтив начин да се каже «не ми пука достатъчно за тек»? В смисъл, един уважаващ себе си може би изпратил кратък текст. Колко време отнема да напишеш «заед съм, ще се чуем утре». 10 секунди, докато чакаш асансьора. Виж сега, това е много важно разграничение. В повечето случаи си напълно прав, ако някой системно няма 10 секунди за едно изречение, това е ясна липса на интерес. Нали? Но съществува един много специфичен профил на изключително целеустремени мъже. Когато те са изправени пред критични ситуации, изпадат в така наречения сингулярен фокус. Сингулярен фокус. Да. Когато са погълнати от жизненоважен работен проект, финансова криза, сериозен семейен проблем, те не просто са заети в смисъла на това, че имат много срещи в календара си. Техният мозък буквално изключва всички периферни процеси. Разбирам. Нека го обясним технически, за да е напълно ясно. Това е като компютър, който рендира огромен видеофайл на 100% от капацитета на процесора си. Точно. Ако в този момент се опиташ да отвориш друга много тежка програма, каквато е емоционалната комуникация и поддържането на романтичен интерес, цялата система ще блокира. Така че мълчанието тук е механизъм за запазване на процесорната мощ. Това е абсолютно перфектното обяснение на тази когнитивна тежест. За тях превключването от режим разрешаване на критични проблеми за оцеляване в режим романтична емпатия и флирт изисква енергия, с която те в този конкретен момент просто не разполагат. Значи за това могат да оставят съобщение непрочетено с дни. Да, те не искат да дадат половинчат неадекватен отговор. Затова не дават никакъв, докато критичният проект не приключи. Добре. Логично следва въпроса обаче. Какво се случва, когато изчистим всички тези променливи? В какъв смисъл? В смисъл, и двамата са свободни. Мъжът определено не е емоционален манипулатор, няма критичен бизнес проект, който да източва всичките му ресурси и не е имало абсолютно никакъв скандал. И все пак комуникацията замразва. Да. Стигаме до горчивата истина. Каква е тя? Отговорът, който поведенческият анализ дава тук, е безмилостно директен. В този сценарий мъжът просто не е толкова увлечен. Ауч. Знам, боли. Но причината тази истина да носи такъв емоционален дискомфорт се крие в илюзията на въображението и в драстичното разминаване в темповете на емоционално инвестиране. И така какво всъщност означава всичко това за реакцията от другата страна? Нека разгърнем този механизъм. Срещата приключва, било е фантастично. И в ума на единия човек се случва едно, а в ума на другия съвсем друго. Много често хората се влюбват в собственото си въображение след една успешна среща. Умът започва да превърта лентата отново и отново. Мозъкът автоматично започва да проектира тези детайли в бъдещето, изграждайки цялостна фантазия. И инвестира се емоционално много повече от срещната страна. Точно. А от другата страна мъжът преценява ситуацията по-хладнокръвно. За него фокусът е върху осмислянето на емоциите му. Тоест, той не планира съвместни ваканции след първата среща. Категорично не. Той използва това време на мълчание, за да получи сигурност за собствените си емоции. Той си задава въпроси като «Искам ли наистина да преследвам това? Липсва ли ми тя, когато я няма?» За да разбере дали му липсва, трябва да усети отсъствието. Точно така. Той чака да види дали ще се появи онзи вътрешен, органичен импулс да потърси контакт. Ако не се появи, той просто остава в тишината. Разминаването в реалността на двамата е колосално. Добре, разбирането на причините е само половината битка. Истинското предизвикателство е как да се запази самообладание.
Какъв е планът за действие без преследване и запазване на високата стойност, когато импулсът е да се потърси незабавен отговор? Най-важното, абсолютното правило в тази ситуация, върху което източника е категоричен, е никакво преследване. Никакво. Нулево. Липсата на комуникация е комуникация сама по себе си. Експертът цитира стриктни забрани, никакви съобщения с въпросителни знаци. Като ехо или там ли си? Да, никакво видя ли ми текста, никакво проследяване на статуса. Подобно поведение показва, че ситуацията се приема твърде лично, излъчва тревожност и липса на емоционален център. Това напълно унищожава концепцията за жената с висока стойност или high value woman. Нали така? Която е свършила своята вътрешна работа, е коренно различно. Тя знае какво носи на масата. И вярва в принципа, това, което ми е писано, няма да ме подмине. Но как се овладява този компулсивен импулс на практика? Дай ми специфичните стъпки. Какво се прави срещу чакането? Конкретният съвет от източниците за избягване на обсебването включва няколко неща. Първо, за да се избегне порива за писане, човек трябва физически да се раздели с телефона си в моментите на слабост. Да го стави в другата стая? Да. Или да изтрие чата, за да не го гледа постоянно. Но най-мощната психологическа стратегия, която Сами Вундер препоръчва, е така нареченото ротационно срещане. Rotational dating. Какво точно означава това в този контекст? Означава да не си фокусиран само върху един обект на интерес в ранните етапи. Когато човек поддържа контакт и ходи на срещи с няколко различни души, този конкретен мъж престава да бъде център на Вселената. Разпределя се емоционалната тежест. Точно. Оставяш ситуацията просто да се развие. Не чакаш пред екрана, защото графикът ти е пълен със собствените си живот. Значи, стъпка по стъпка. Първо, спираш да гледаш телефона. Второ, излизаш с приятели. Спортуваш. Фокусираш се върху други проекти. Трето, поддържаш опциите си отворени с ротационно срещане. Абсолютно. Изместваш енергията си там, където имаш контрол. И какъв е дългосрочният ефект от това въздържане? О, това е любимата ми част от анализа. Споделя се един много специфичен детайл. Когато мъжът забележи липсата на преследване, когато не получи онези отчаяни съобщения, Които той подсъзнателно очаква. да, точно, мозъка му автоматично начислява бонус точки за тази жена, за нейната емоционална стабилност. Тя ще бъде запомнена позитивно. Който оставя вратата отворена за бъдещето. Точно така. Това позволява бъдещи случайни срещи, например в общ приятелски кръг или професионална среда, където връзката може да се възобнови съвсем органично и без неловкост. Супер интересно. Значи, ако трябва да обобщим, мълчанието никога не е просто празно пространство. Некога. То е форма на комуникация със собствена тежест. То разкрива кой търси контрол чрез манипулация и кой просто има здравословни граници. И ако мълчанието е толкова кристално ясен език, може би способността да се слуша това мълчание без паника е най-висшата форма на емоционална интелигентност. Съгласна съм. Дали в днешния дигитален свят, където всяко едно съобщение изисква незабавна реакция, не сме загубили изкуството просто да оставим пространство между хората да диша? Това е една концепция, която си струва да се осмисли. Как реагира човек на тишината в собствения си живот? Следващият път, когато онзи екран остане тъмен, може би най-мощният отговор се крие в това да останем абсолютно центрирани в собствената си стойност.